Вие сте с предаването Бизнес Старт. Продължаваме сега с историята на американката Хелън Ринкър Ашли, която е с български корени и дарява имуществото си след смъртта си в полза на благотворителни каузи в България и САЩ. В продължение на почти 14 години фондация Because работи за изпълнението на целите на благотворителния фонд на филантропа Хелън Ринкър Ашли в България под ръководството на КАФ Америка. Над 2 милиона лева от нейното завещание са инвестирани в десетки проекти – инфраструктура, образование, културни и предприемачески. Повече за това какво се случи за тези 14 години разговаряме сега с Елица Баракова, изпълнителен директор на фондация Because, и Джеси Крафт, президент и главен изпълнителен директор на КАФ Америка. Здравейте! Hello. Радвам се, че сте наши гости днес. Госпожо Крафт, американката с български корени дарява имуществото си за България, 2 милиона лева дарени от завещание за България. Какви са спецификите при управлението на пари за завещание в САЩ? Благодаря ви за поканата. На практика, когато получихме това дарение, това, което правиме, за да постигнем целта на дарителя. Това, което направихме в този случай, е да работим с Because в България директно, за да можем да извършим работата, която Хелън Ринкър Ашли искала да извършим. Така че ние първо работихме в САЩ и направихме стипендии за Because, за да можем да ги изпълним през годините, или поне нещата, които тя искала да изпълни през годините. Отлична работа беше с Because през годините. Много се радваме, че имаме тяхната подкрепа. Госпожо Баракова, как беше направен изборът за инвестиция на парите от фонда Хелън Ашли Ринкър? Започнахме през далечната вече 2010-та с първото пилотен проект беше свързано с ключово за селото проект с училището, в което тогава имаше почти 100 деца. След което започнахме да разговаряме с местните хора за техните желания, стремежи и как те виждат развитието на селото. Така че ние започнахме с конференция на бъдещето, разработихме формуляр за събиране на идеи и така лека по лека през годините имаше няколко направления, в които работихме: инфраструктура, културен живот, образование за всички групи от населението и национална програма, така че да удовлетворим повече от интересите на местните хора. През цялото време слушахме местните хора и се консултирахме с нашите американски колеги. Става въпрос за село Водица, където са и корените на Хелън Ринкър Ашли. Госпожо Крафт, разкажете ни малко повече за инфраструктурата и образованието на село Водица. Voditsa village, since it's the place where Helen Rinker actually originates from. Yes, Историята на Водица е нещо много интересно, тъй като Хелън Ринкър Ашли е дарила тези пари. Ние и Because успяхме да работим с градчето, за да извършим много работа там, за да реновираме центъра на градчето. И най-вече имаме центъра Хелън Ринкър Ашли, който е за предприемачи. Какви са резултатите от работата, съвместната работа, която постигнахте? Бих казала, че най-голямото постижение е Ринкър центъра, защото е основан заради щедростта на Хелън Ринкър Ашли и нейното дарение и беше удивителен проект, който спомогна на много други различни предприемачи в рамките на България, за да могат да се научат и да развият своите предприемачески умения. И наистина е удивително постижение, което направиха Because и което ще продължи с други дарители през годините. Госпожо Баракова, допълнете. Да, аз бих могла да допълня. В селото е изцяло променено за тези години, в които работихме. Всички сгради с публично предназначение: читалище, училище, пенсионерския клуб, здравния пункт.
площада, ключови сгради наоколо са променени, така че в момента има една много по-красива и приятна за местните хора да живеят среда. Освен това, успяхме да не само физически да преобразим инфраструктурата, но и работихме с активните хора на селото, с учителите не само в село Водица, но с 8 села наоколо, и имаше период, в който работихме с учители според заявени за тях нужди, спрямо тези проблеми, които те срещат всеки ден в работата си. Сме работили по много от тях. С читалището поддържаме тяхната фолклорна група и преди 10 години започна за първи път местния фестивал с хоро и песен във Водица всяка есен, на което поредно издание утре ще присъстваме. Това нямаше да стане без подкрепата, която оказахме за първия проект, с който се закупиха основно оборудване за фестивал, и от тогава местните хора го поддържат. Фестивалът стана известен и се посещава от състави в околността и не само от цяла България, и е един празничен ден. Много награди печелят нашите хора, така че им стискаме палци за утре. Госпожо Крафт, каква е мисията на център Ринкър? Мисията на Ринкър центъра е да работи с различни предприемачи и личности в България, за да ги подкрепи в тяхното икономическо развитие и умения. Това е практически място, където могат да изградят своите умения, за да се развиват икономически като хора в рамките на обществото. Госпожо Баракова, управлявате ли други фондове от завещания в фондация Because? Ние нямаме такъв въобще обема на този фонд, който беше над 2 милиона лева, е нещо уникално не само за нашата организация, но в България, слава Богу, все повече, както по време на Възраждането и сега, се появяват съобщения за такива нови фондове, които България получава. Знаете, най-често получатели са университетите. В Русе, Стопанския факултет на Софийския университет наскоро получи, Американския университет, разбира се, в Благоевград. А при нас всички фондове, без значение малки или големи, се управляват така, че и малкия капитал, и големия фонд да постигнат отчетлив резултат. Така че ние, след като работихме доста усърдно с инфраструктурата и с местните активни хора и организации и групи в Водица, се радвам, че успяхме да създадем тази национална програма Център Ринкър, която остава, която след първоначалната инвестиция от около 700 хиляди лева от това завещание и дарение от Америка вече привлече почти цял милион друго финансиране, и тя продължава да работи. Това е в духа на филантропските традиции в България и в Америка. Център Ринкър ще продължава да носи това име на тази жена филантроп и ще остане през годините с нас и за България. Госпожо Крафт, каква организация е CAF America? What is CAF America? What kind of organization? CAF America е благотворителна организация в САЩ и ние работим с дарители от всички видове корпорации, основатели или лица някакви частни. Ние позволяваме на тези хора да получат отстъпки от данъците в рамките на САЩ и помагаме на организации по целия свят, което се основава на начина, по който хората ни казват как да изхарчим парите им на практика. От 30 години съществуваме и подкрепяме благотворителни организации в целия свят. С кои организации си сътрудничи CAF America? Всякакви организации. Работим с доста големи корпорации, но работим и с мънички организации, които са местни. Работим в над 101 държави всяка година, така че нашите партньори са много различни, в зависимост от това на кого искат да дадат дарителите и какво се опитват да постигнат със своята филантропска работа. Така че става дума за доста голям набор организации, с които работим. Госпожо Баракова, има ли други случаи на завещания от големи суми в България?
Завещанията, по-скоро образователни институции получават такива завещания, но мога да спомена още за притока на пари от КАФ Америка за български организации, чрез това, че в България има много международни компании, които работят с КАФ Америка на глобално ниво. Те обслужват техните дарения на служителите и отвояването, което корпоративните фондации правят. Така че имахме много добро партньорство. Примерно доста българи дариха за земетресението в Турция. Тези пари бяха отвоени от техните работодатели в Съединените американски щати с помощта на КАФ Америка отново, която наистина помага за данъчно ефективното дарителство в Америка за други държави, не само за България. Така че се радвам, че ние от това партньорство и местното дарителство на българи успяхме около $500 000 да вложим в турски организации, които работят по възстановяването на Хатай и центъра и тази област около него с български отвоени средства от американските им работодатели. Този въпрос е и към двете, но нека се обърнем първо към госпожа Крафт. Има ли голяма разлика в дарителските практики между САЩ и Европа? Имаме индекс, който показва какви са традициите в глобален мащаб и какви са практиките на различните държави. И точно пуснахме новата версия, която е много интересна за да се разгледа. Като се основават на разликите между САЩ и Европа, има наистина някакви различни. Има разлики, но една от ключовите причини е, че има социален договор и доста повече социална подкрепа, която идва от правителствените организации, което не се случва толкова в САЩ. Така че ние виждаме малко повече дарения в щатите, защото не очакваме социална подкрепа от правителството толкова. Така че наистина в щатите се дават повече пари за благотворителност. Какви са вашите наблюдения пък от европейска гледна точка? В Европа, разбира се, има много страхотно развити филантропски държави. Не само Великобритания, в Белгия, в Германия, Италия са много развити културите на даряване. Българската организация Бикос, ние сме част от една мрежа за трансгранично дарителство в Европа и можем да видим, че всяка година се увеличават парите, които хората даряват не само в собствените си държави, но и през граници. Например, за университетите, в които са учили. И това според мен е една ниша за българските университети да се обърнат към своите бивши алумни и да ги ангажират по-дългосрочно. Иначе, за съжаление, в нашото домашно дарителство е все още в последните места на този световен дарителски индекс на КАФ, за който Джеси говори, което най-вече измерва редовността, колко често даряваме, доколко се е вкоренена традицията за даряване в нашето ежедневие. Там ние все още изоставаме. Въпреки това съм горда с фондонабирането и дарителството в България. Една част, за съжаление, все още много насочена към болни хора и деца по причини, за които и Джеси говори, тъй като няма достатъчно държавна подкрепа. Докато подкрепата за граждански организации и области все още изостава. Въпреки това, колеги във всякакви сфери, не само за детски услуги, услуги за възрастни, услуги дори за хора с живеещи на улицата, употребяващи наркотици, домашно насилие и такива теми, които сякаш не са толкова привлекателни за дарителите. През последните години и особено в COVID и след COVID набраха много сериозна инерция и се развиват много добре. Госпожо Крафт, какви са световните тенденции в дарителството, които може да опишем? Глобален мащаб, като се има предвид, че дарителството се увеличава на едни места, намалява на други. Индекса, който споменах, разглежда това във връзка с инфлацията и нещата, които се случват в държавите, но виждаме увеличаване на даренията в рамките на щатите и в глобален мащаб се вижда увеличаване на щедростта. Така че индекса на даренията в световен мащаб не гледа само даренията, но и какво правят хората, за да си помогнат едни на
други. Примерно да помогнете на някой на улицата или да сте доброволец по неформален начин. И ние виждаме това активно да се увеличава по целия свят. Госпожо Воракова, как ще продължавате работата с Центъра за предприемачество и обучение Ранкър? Ринкър направи вече свой... той навършва 10 години центърът и неговите програми, които са акселераторски програми за стартиращи предприемачи с бизнеси с някакъв социален ефект. Дали това е образование, социална сфера или екология. Ние търсим такива предприемачи и им помагаме. В момента има отворена новата ни програма, която набира такива предприемачи в районите на Хасково, Кърджали, Силистра, така че предприемачите са добре дошли. Търсим техните идеи. Мои колеги в момента са на среща в Хасково. Ринкър намери своето лице и доста български компании ни припознават като партньор, когато искат да осъществят предприемаческа програма. Работим и с други компании, които примерно искат да подкрепят жени предприемачи. Ринкър се превърна в част от нашата мисия и Фондация Бикос ще инвестира нужните ресурси, за да продължи да съществува и да осъществява своите добри програми в полза на българските предприемачи със социална цел. Много ви благодаря за този разговор и за вашето участие. Благодарим и ние за поканата. Джеси Крафт, президент и главен изпълнителен директор на КАФ Америка, и Елица Баракова, изпълнителен директор на Фондация Бикос.